$5,000. Where's the other? Шевико, Пенка Георгиева, Пътенски организации заедно с теб. Докато си почините, ще кажа нашето впечатление какво от министър и след това ще задам въпроса. Преди 5 години бях член на Надзорния съвет на Национална здравноосигурителна каса и всички тези неща, които ги изрази доктор Москов, много хора ги казваха, но никой нямаше силата, смелостта да се изправи и да започне реални действия. Винаги аз бях загубила доверие в политиците дълго време, но се радвам, че сега имаме тази възможност. Това, което искам да кажа, ще започна отзад напред с днешното ни писмо до медиите, във връзка с сливането на центровете за психично здраве, онкоцентровете и кожно-венерическите центрове. Вчера направихме една кръгла в парламента с центровете за психично здраве и аз ви питам какви са вашите мотиви да не се слеете с болниците. Те нямат мотиви, освен запазване на злотъплото и на работното място. Относно центровете, онкоцентровете, аз лично имам пациент, който почина следствие на това, че беше прехвърлян между онкоцентъра и болницата. Докато го прехвърляха, минаха 2 месеца и за него това беше фатално, защото се забави лечение. И това болницата работи добре и онкоцентъра работи добре. Просто нито едните го избегнат. Човек е умря. Това е факт. И аз сигнализирам Министерството на здравеопазването, заместник министър тогава взе мерки, но докато взе мерки минаха 2 месеца, за онкозаболяването е важно. Затова аз, ние като пациентски организации сме за комплексното лечение. Дублират се структури специално с онкоцентровете, с онкологичните отделения в болниците. Ако пациентът е на едно място, отговорността ще е на едно място и ние ще изискваме от едно място и няма да бъдем прехвърляни като пациенти. Да не говорим тук за средствата, които са по наша информация, пък министъра си има своя, се заплащат за външни консултанти, когато е в онкоцентъра, ги делят 40 метра между центъра и болницата. Така че считам, че това наистина е едно добро нещо. Това, което ми направи впечатление, когато въведохте предложението за лимит, то отпада, нали, по други причини, какво направиха някои болници, което ни прави чест. Извадиха напред онкопациентите. Тъй като ако извадите баба Пена с пердето, никой няма да реагира по никакъв начин. И до нас имаше сигнали, че връщат пациенти за вливане на химиотерапия, което е абсурдно. Значи, министърът е изключително гъвкав. Ние имаме много добра комуникация и с заместник министрите. Доктор Шарков, доктор Пенков, доктор Пресецки. Няма нещо, което да не може да бъде решено от тези дребните неща, които ни касаят всички нас. Преди няколко дни, честно да ви кажа, не че той е тук, но държа да го кажа. Докато казах добър ден, за 3 часа беше направена проверка за липсващ инсулин за дете в Светимина, както той каза, коя е тая Светимина в Люлин в аптека. И след 3 часа ми се обади от неговия екип и казаха докладната е на бюрото му и резултатът е такъв и такъв. Т.е. диалог има и желание за работа има. Наистина има и наистина за първи път се чувстваме спокойни. Онкологично лекарство поради административни причини, липсващо преди месец и половина, сигурно следите медиите за меланом, за рак на кожата, от Министерството на здравеопазването беше решен въпроса за ден и половина. Така че, когато има диалог, нашето доверие към ръководството на Министерството на здравеопазването и към министъра е за това, че има диалог. Благодаря. Само да кажа, да не останах впечатление, аз нямах представа, че вие ще сте тук и ще кажете това. Някой да ми си мисли, че... Наистина, благодаря за хубавите думи, надявам се да е така. Нека да кажа няколко думи, извинявай, че те прекъсвам, да кажа няколко думи във връзка с тази злоба на жени, ако искате, какво се слива, какво не се слива. Това, което... За всичко мога да се съгласа. Различен подход, прямо конкретна ситуация, конкретни центрове, конкретни многопрофилни болници. Това, което няма да отстъпя, е това, че който иска, особено пък с онкология, защото там е най-голямата спекула, вие какво ще правим сега, и ще правите същото, само че при по-добри условия за пациента.
И ако не бъдете така добри, говоря за всички тези, които в момента обясняват и карат пациентите да питат на кого ни оставяте, той е гад, дето ще закрива нещо, нищо няма да закривам. Който иска да се занимава с онкология, защото това е комплексно заболяване, не е като да лекуваш пък, трябва да гарантира на всеки един пациент, не дай Боже, това може да бъде всеки един от нас, да гарантира ясния път, алгоритъм и мултидисциплинарен подход при лечението. Пациента при досега си състави система, която ще бъде част от лечението на онкологичните заболявания, трябва да има изработен ясен календар, график и алгоритъм на лечението. Не да влезе в една болница, там да му излекуват. Тоест, имаме, днес го казах, това някаква хубава дума на Америка, феодализация на епизод от лечението. Нещо ми е доходно. Само да ви оперирам или само да ви гледа скъпото лекарство или само нещо друго да ви направя. То ми е доходно, аз само с него ще се занимавам. Какво случи за вас преди това и след това, мене някакси не ме интересува. Аз съм толкова добър, печеливш съм, център съм, комплексен съм. Нищо, ама нищо няма да ме спре, разбира се, извън. Ако не продължавам да бъда на този пост, ако някой решава да се занимава с това нещо, той ще осигури на пациентите комплексен подход. Дали на база на физическо сливане, дали на база на функционална организация. Но ако аз не дай Боже бъда пациент от такова заболяване, утре аз искам да знам, че държавата ми е гарантирала, че като отида в Софийския КОЦ или в еди кой си ембал, ще ме посрещне екип на функционален и на реален принцип и ще ми изработи пълен алгоритъм за лечение. Аз ще имам своя график, не ще ме оперират, след една седмица ще ми направят химиотерапия, след един месец лъчи терапията или каквото там е нужно според медицинската наука. И това ще бъде осигурено. Много ти благодаря. Парамедик, новата професия. Да, да, да. Да,
Въпросът ми е, човешките ресурси, знаете, колкото и да се вдигат парите в бърза помощ, лекарите не стигат за цялата болница в България, за всички болници в България, камо ли за почва да се работи само в спешно. Мисълта ми е следната. Преди два дни имало е среща между Министерство, вашето, на здравеопазването, Министерство на образованието, които новата професия парамедик нарежда да се обучава в колежите, не медицинските колежи, не медицинските учебни заведения. 30 човека в момента в Стара Загора и 10 в София, приети в медицинските колежи, закриват специалностите и момчетите и момичетата просто нямат да става какво ще се случи с тях. Тук и да друга вметка. Тази професия от 4 години мисля вече, има завършили колеги, които никъде не могат да си намерят работа, особено в центровете по спешна медицина, където там трябва да работят. Това е нерегулирана професия, тя може да бъде сглобена по метода на държавата, как тя специално иска да ръководи тези хора. Зависи от обучението и въпросът ми е кога най-сетне, като дата, като крайен вариант, като щаб, като разписание, като всяко на нещо ще бъде пуснат тази професия в длъжността и в работен вариант. Благодаря. Не мога да обясня. Благодаря. Вижте, аз ще... ще поема това като отговорен върху себе. Това, че 4-5 администрации всяка си я правила, каквото си намери за добре, не координирана на времето и пространството и част от това е довело до проблема, който ви имате, защото ние не говорим за първи път за това проблем, ще трябва да го решим и това проблем. Проблемите пред нас във връзка с решението, т.е. проблема изглежда. Каква е системата на обучение на парамедиците? Къде се обучават? Първо от гледна точка на това какво се случва до сега, второ от гледна точка на концепцията, която образователното министерство, респективно правителството, лансира за промените на етапите на обучение, което ще доведе до известни специално. От гледна точка на медицински специалност, това е проблем. Ние водим този разговор с министър Танев. Това касае не толкова сестрите, колкото акушерки, лаборанти, зъботехници, парамедици, лекарски асистенти и всичко останало, тези професии, които трябва да бъдат наместени в тази наистина смислена следваща европейските модели и схема на нива на образованието. И това е разговор, който водим и той не е завършен. Не знам, някой ви е казал нещо, някакви депутати в парламент или някакви народни представители ми задават този въпрос. Няма окончателно решение на тези неща. Но първо, нека да ви кажа, професията парамедик, за обичайното парамедик няма държавни образователни изисквания. Някой ви е посъветвал да се запишете за това, което иначе е смислено и ще си изкарвате хляба смислено, включително и в България, с това, ако решите да продължите, но без преди това да се е погрижило да има държавно образователно изискване, това аджиба какво, какъв е курикулума, какво трябва да се направи, т.е. нещо, което всеки един, не парамедик, не знам какви там някакви професии, не този тях и без тях, след тая ги има държавното образователно изискване. Това, което се опитваме да правим сега спешен порядък и да направим и второто нещо. Като казвате, един е завършил, втори е завършил, различни институции, държавни, университетски, неправителствени организации, Червения кръст, например, има такава инициатива. По различни програми за обучение, повтарям, без единни държавни образователни изисквания, на базата на които да ви бъде издаден сертификат, че вие имате правото да упражнявате професията парамедик, защото, нали, сте минал през определени неща, така има хора, свързани с образование, които знаят какво говорят. Това, което няма да допуснат, като тук не говоря за конкретно вашето образование или старозагорското образование в университета. Това, което няма да допуснат, защото парамедиците е един от начините наистина системата на спешна помощ да бъде допълнена кадрово в разумен капацитет. Няма как целият кадрови потенциал да бъде запълнен. Това и не е нужно. Да ви кажа, че сега скоро, като ходих в Румъния, се оказа, че при не повече от 20 тяхната система е изградена на основата на парамедиците, са помпията. Една смесица между нью-йоркските пожарникари, френските пожарникари и така нататък. Интересно, там има един наистина отдаден на професията си човек доктор Рафат, така за може би сте чували за това име, той наистина промени системата за румънската спешна помощ. 20% от случаите, в които първия реактивен тим е от парамедици, както и да се казва по другите държави,
са изисквали след това на същото място парамедик да повика лекар, който на место да окаже същото нещо. Тоест, парамедика е, не ви се обиждайте, парамедика е робот. Той знае по перфектен начин да изпълнява основните 10 неща, например, заради които вашия живот ще бъде спасен, докато бъдете докарани до болница. Не е просто първа помощ. Това е един набор от наистина много специфични умения. Мисъл, изискват се много качества за тази професия. Затова, доколкото нашата система е свикнала винаги на спешна и на каквато друга помощ се отзовава лекар. Това, което няма да допусна, наистина казвам ви, че няма решение на този проблем, който да е във ваш ущърп и в ущърп на други, по други програми, които имаме. Защото в Софийския университет има такива програми, във Варна пробваха, ама се сетиха, че трябва да спят без доите и спряха. Има хора, които обучават червения кръст. Ще намерим начин за всеки един от тези хора, най-малкото да бъде продължено обучението му някъде, ако се прецени, че до сегашния начин е така. Погрешен и не съответства на държавните образователни изисквания. Но това, което няма да допусна, защото това ще унищожи идеята за парамедици в България, е недостатъчно подготвен човек. Без ясна програма на обучение и пълноценно подготвен да се срещне с някой от нас в ситуация на спешност. В момента, в който ние пуснем в линейката недостатъчно подготвен човек, пак не визирам вас, не визирам конкретния университет, недостатъчно подготвен човек и от това последва нещастие или влошаване на състоянието на съответния пациент, слагаме кръст върху цялата идея за парамедици. Защото обществото се справо ще каже, вие ни пускате някакви хора тук, които ние нямаме нужда от тях. Ние си искаме доктор. И зачерпваме и усилията, и образованието, и смисъла на тази работа. Тоест, моят отговор към вас е, няма решение, което да зачерква досегашното ви образование. Търсим през цялото време веднъж смисъла на продължаването на обучението на заварените по различни методики, специалности, да се напаснат към наистина концепцията на правителството за структуриране на средното висше образование. Защото доктор Бошков оценява, че са в сутрешен блок. И това прави по-късно, че са активни. Ще започвам отзад напред с отговор. Основен приоритет, ако щете, мой, и по този повод стане и на правителството, в промените е детското и майчиното здравеопазване. Ако забележите структурата на инвестициите на Министерството в апаратура, в ремонт на дейност и така нататък, тя на 80%, да не казвам голяма дума, е насочена точно към детските отделения и към АГ-тата. Такава е фактологията. В смисъл, това никой не може да го отрече. Това е политика целенасочена. Като говорим за това, че може би едно от нещата, свободната преса си тръгва, защо така? Добре. Говорим за формиране на базови пакет, основното място, където трябва да се преналее, защото някой каза така или иначе, примерно в кардиологите има и достатъчно пари в момента. Не е точно така, но да кажем, че е близко до истината. Ако нещо трябва да се преостойности с нови лимити, с нови възможности за прегледи, от, пак казвам, от до болничната помощ, до най-специализираните неща, това е всичко свързано с детското и майчиното здравеопазване. Там всичко трябва да се промени. Там пак на базата на всичко останало, те не останаха и педиатри, разбирате ли? Але па да говорим за читави педиатри, защото има и доктори и доктори. Пък като не е читав педиатъра, е различно от това да не ти е читав доктора. По-страшно е. Мисля, аз имам 5 годишни и половина син. Тоест, отговорим на всичко това е да, с въвеждането на
тези мерки, за които казах, което планираме за началото на 2016 година. Линейките. Специализирани педиатрични или неонатологични линейки. В целия план, който, пак казвам, сме защитили, има... Сега, то е различно, това е специализирано. Те са А, Б, С видове линейки спрямо съответното ниво на оборудване вътре. В тях на база, пак казвам, логистична схема, население, количество деца, количество раждания на определена територия и така нататък, са предвидени, разбира се, и линейки специфично оборудвани за дечица, за новородени и всичко останало. Тоест, там схемата е комплексна. Наистина искаме да осъществим промяната в спешната помощ комплексно. Дето се вика, другото ще го надграждаме, защото и ако не направим това за спешната помощ, всичко нагоре е построено върху глина, не е върху стабилен фундамент. Хубаво, ще лекуваме някой с най-скъпите лекарства, с най-средната апаратура, ама утре дето се вика, като падне на улицата, като няма кой да му помогне, кой да го накара да задиша пак, какво там. Не знам, аз наистина... Благодарим за участието.